Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. В тази сесия ще се спра на въпроси на Динко Танев, който пита дали споделя мнението на господин Роб Смедли, че двигателите са почти с изравнена мощност и въз основа на показаното до момента, ще има ли до края на сезона наистина битка за титлата и дали в нея ще участват повече от пилотите на един отбор. Значи наистина последните изследвания показват, че максималните мощности на задвижващите системи на производителите във Формула 1 са да с много по-близки параметри, отколкото това, което имаше в миналото. В последния брой на списанието ни, ние сме извадили някои данни, които имаме за моментната мощност на задвижващите системи този сезон, както и за някои разлики, които има в консумацията на гориво, също така в начина, по който при спиранията се генерира известно количество електрическа енергия, която след това се добавя на правите и така нататък. От тази гледна точка, наистина силите изглеждат много по-изравнени, но дали в битката за титлата ще можем да наблюдаваме повече от двама пилоти, които се борят за короната, предстои да видим, може би в следващите няколко състезания. Защото ако има подобен шанс, то той трябва да бъде реализиран, най-вече естествено от страна на пилотите на Ферари, пилотите на Red Bull, да видим дали ще има изобщо наистина подобна възможност. Да, някои от предишните състезания показаха, че примерно Ферари не използваха напълно свой потенциал за спечелване на поне две състезания тази година, да кажем и три. Red Bull също имаха отлични шансове да реализират повече от успеха, който постигнаха с Макс Верстапен в Барселона. Така че има надежда, че разликите са по-малки, дистанцията и в представянето на задвижващите системи на колите като цяло не са така големи и вече според характеристиките на пистата и според това кой как ще се развива, може да стане и далеч по-интересен финалния етап от първенството, отколкото мнозина очакват. И разбира се, на това в крайна сметка в най-малка степен всички се надяваме. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.